Добър ден! Аз се казвам Георги Георгиев и сега ще ви преподавам урок за Руско-турската освободителна война през 1877 година и 1878. Руско-турската освободителна война започва през 1877 година, която помага на българите да се освободят от турското робство. Руснаците задигат. Първо има априлско въстание, което е неуспешно с различни предатели, които го разбиват. За него се пише в легендарната книга Подигото. Сега ще ви покажа. И сега. Но тази книга, за съжаление, не е тук. И така, Руско-турската освободителна война завършва на 3 марта 1878 година с подписването на Састипанския мирен договор, с която България става княжество, а не държава на Османската империя. Но през 22 септември 1885 година княз Александър Батенберг иска да той направи съединението на България с Южна България. Първо е било княжество, а в Северна България до Софийско. После е станало с Южна България от Пловдив до Мелник. Също можем да кажем, че е била най-трудната битка в битките в Стара Загора, Шипка, Шейново и това. И с така завършваме първия урок по история за Руско-турската освободителна война. Надявам се да ви хареса, но ако ви хареса, ще направя още клипове.